Манчев още една точка на националния стадион Васил Левски. Да го кажем по този начин, защо не станаха три? Главно защото започнахме матча не както очаквахме. Допуснахме някои неточности, допуснахме да ни хванат на контратака и да ни създадат опасности през първите 15-20 минути отбора на Берое. Нещо, което въобще не влияше в нашите планове. Не знам на какво се дължи това. Може би така липса на концентрация най-вече. След това съм доволен от темпото и от начина, по който реагирахме и се върнахме в матча. През втората част целта ни беше да наситим средата на терена, да не даваме възможност за тези дълги и опасни подавания, които през първото по време отбора на Берое адресираше към бързите играчи в атака. И мисля, че се получи до голяма степен. За съжаление, не успяхме контратаките да ги развием по най-добрия начин и затова точката е една. За първи път печелите точка, след като допускате първия гол в матча, при това ранен гол. Колко доволен сте от реакцията? От това съм много доволен, защото наистина е така. До сега допускахме един гол да ни разколебае и след това да не можем да намерим своята игра. Доста са нещата, които се опитваме да променяме в отбора, в начина, по който искаме да изглеждаме, но съм доволен от това, че играчите имат много голямо желание и мисля, че до голяма степен се опитват да правят това, което тренираме по време на седмицата. Вие казахте, разбира се, че Хадим Дие трябва да бъде подкрепен след неточностите в играта в предишния матч. И все пак колко по-различен отбор, когато имате по-опитен вратар, като Дебърлиев на вратата? Не коментирам вратарите. И двамата ни вратари са много добри и разчитаме на тях. Следващия сблъсък, който предстои отново срещу труден опонент, какво да очакваме от него? Очаквайте да направим всичко възможно да спечелим матч. Както аз очаквам от моите играчи. Те го направиха днес. Да, малко ни е трудно да поддържаме едно ниво на игра, едно ниво на концентрация през целия матч. Към това ще се стремим в оставащите матчове до края. Въпрос, който може би трябва да бъде зададен и към ръководството, но все пак каква е вашата информация относно евентуално завръщане в Пазарджик от началото на следващата година или пък при потенциалното си на финал за купата? От днес започнаха строителните дейности на стадиона. Вече колко ще продължат, не мога да кажа. Добре, благодарим и успех на Хебър. Мерси.